Здравейте! Аз съм Рос и сега ще ви направя ревю на тази кукла Вайпарин Горгон от Monster High филмът Ужас камера начало. Вайпарин е гримьорка. Нейният цвят на кожата е бежов който е почти като човешкият цвят на кожата. Нейната коса е перлено бяла с два розови кичура отпред, които са бледи. Тя има очи, които приличат на котешки не съм, или на змийски, не съм много сигурен. По средата между очите си има купчинка от ромбчета, които са в бледо-розово и бледо-лилаво. Очите й са бледо-розови с леко кафеникава точка в тях и тя има бледо-розови устни с зъбки нарисувани отдолу. Тя носи очила, които също са бледо-розови и са прозрачни и отгоре имат змии. Също така тя носи това нещо като корона, ко кое, което също е направено от една змия, която е увита около главата й. Отзад, зад косата си, за нея има закрепени ето тези 6 змии, които се редуват от по-дълга към по-къса. Тя носи е този гердан, който също е в бледо-розови изми и нейната рокля е отгоре бледо-синя, а отдолу черна и също така има също една лента, която е бледо-синя отдолу и също така с пандока в розово. По самата рогла се повтарят мотиви на змии, също така някакви цвечета за врантулки и различни други форми. Кожата ѝ е покрита с люспи. И също така тя може да се движи от главата, от рамото, лакътя и китката, също така от крака и коляното. За съжаление тези обувки не са оригиналните. Оригиналните обувки са бутуши в бледо-розово, които стигат някъде до тук. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта на Кукли Monster High. може да посетите канала ми.